Какво става, пичове? Вие отново сте с най-новото ми видео, т.е. вие сте с най-новото ми видео, или по-точно първото видео, в което аз ви казвам как да си изтеглите, да кажем, т.е. не да кажем, ми програмата Camtasia Studio, програма за обработване на видеофайлове и такива глупости. Първо и главно, за да не изтеглите, не трябва да теглите от Замунда, защото Замунда е пълно с вируси и какво ли не. Повярвайте ми, знам го от личен опит. Ще си изтеглите от официалния сайт, а за кейове можете да ми пишете в това TechSmith. Да, как беше? Camtasia Studio официал сайт. Добре, търсите официалния сайт techsmith.com, това е той. Къде това е? Store Products, не, TechSmith. Да, цъкате тук на TechSmith, за да ви отведете в началната страница, т.е. да. И после тук на Top Downloads и сваляте Camtasia Studio. Тук си пишете имейла и Start Windows Download. Ако не ви стартне даунлоада, ще ви излезе бутон, в който можете да рековърнете, т.е. да пробвате пак да ви пусне даунлоада. И това беше от мен. Благодаря ви, че гледахте. Ще се радвам, ако съм помогнал на тези, които гледат това видео. Довиждане.